Здравейте, братлета! Добре дошли в каналът ми отново. Днес ще направим една мега зверска тренировка за гърди. Като мога да се каже, че до някъде по методите на Майк Менцер. Висока интензивност. Като целта на всички упражнения в тренировката ще бъде максимално да изолираме само гърдите, да работят само те, доколкото е възможно. Повторенията ще бъдат бавни и контролирани. И с така горе-долу тежко, доколкото е възможно с по-бавно темпо да се тренира с тежко. 4 упражнения, висока интензивност. Започваме. Първото упражнение ще бъде избутване на щанга от лек, като искам да видите и темпото на изпълнение. Стремим се да е максимално чисто. Раменете седат прилепени на лежанката без да ги повдигаме. Като първо направих, разбира се, 2 серии само с лоста, отново с бавно изпълнение. И сега виждате и първите 2, които направих с постепенно покачване на тежестта. И накрая стигаме до 2 работни серии. Като отново продължаваме с бавно темпо да ги правим. Повторенията, виждате, контролирано. Максимално избутваме и стягаме гърдите, като не задържаме в долната точка, а в горната е позволено едно леко задържане, когато е максималната контракция на мускула. Мисля, че виждате как добре се натоварва гърдата. Имахме 2 загряващи или вработващи, както искате да ги наречете, и 2 работни серии. Аз ги правя лично с 80. Принципно не ми пречи и с 110 да ги направя, но тогава вече няма как да тренирам по този метод с бавното изпълнение. Затова и вас ви съветвам, по-добре направете с по-леко и извлечете максимума от лекото, отколкото да се товарите и да изкривявате техника и да правите бързи повторения, да си удряте щангата в гърдите и така нататък. И почваме с второто упражнение. То вече ще е за горни гърди. Отново по същия начин. Бавно, контролирано, пълна амплитуда на движение. Тук отново направих една само с лоста, макар че вече гърдите са добре загрети. Но все пак нищо не ми пречи да отделя още 1-2 минутки. Да ми е спокойно, че добре е влязла кръв в мускула, да мога да си тренирам спокойно. И това е загряващата серия. След което вече слагам малко повече тежести и преминаваме към 2 така наречени истински работни серии. Сигурно ще ви направи впечатление сега колко време отделям, за да се наглася на лежанката. Но за мен това е много важно. Искам максимално добре да се наглася и да извлека максимума от всяко едно повторение. Когато тренирате и по-бавно, между другото, тогава много по-бързо ще развиете така наречения Muscle-Mind Connection. Това доста ще ви помогне в бодибилдинга и да постигнете целите си. Ето е последната серия тук. Бавно, контролирано, стягаме гърдите максимално, опитваме се да премахнем всички други мускули от упражнението, трицепса, рамото, колкото е възможно те да не участват в повторенията, да може само гърдата да се натоварва. Това е смисъла на такъв тип тренировки. Ето и последното повторение. Преминаваме и към следващото.
флайс с лек обратен наклон. Между другото, тук важното е на всяка серия да стигаме до отказ. Като разбира се, ще е най-добре, ако имаме партньор, който да ни помага да направим още едно повторение накрая. Или две дори, но като няма кой. Видяхте и ъгъл отгоре-долу какъв е на лежанката, не е много голям, около 15, максимум 20 градуса е наклонът. Съветвам ви, когато правите флайс с дъмбели, да разнообразявате всеки път ъгълът. Може да повдигате пейката нагоре, да участва повече горната част, да го правите на хоризонтална или дори и с обратен наклон, както аз в момента го изпълнявам. Тук имахме една загряваща и две работни, като от последната работна серия ще ви покажа само последните две повторения, преди да преминем към последното за днес упражнение. А последното упражнение ще бъде кофички за гърди с тежест, като отново тук целта ни е да натоварим гърдите. Повторенията ще ги изпълнявам бавно, концентрирано. Ще избутвам максимално с гърдите. Разбира се, ако не можете да правите с тежест, ще бъде много добре и просто да ги изпълнявате бавно, концентрирано, дори и без тежест. Кой колкото може. Ако правите, да кажем, повече от 10-12 бройки, може да сложите дори и малка да е тежестта. Пак ще ви помогна. Тук сериите ще са 3. Като дори нямах загряваща, директно почнах с тежест. Аз не съм сложил и голяма тежест, 10 кг само допълнително. Ето е последната серия и тренировката ни е готова. И това ще е, пичове, за днес. Не взимайте стероиди, тренирайте си за здраве, абонирайте се за канала и ще се видим отново следващия път.